Детска градина Слънце в Кюстендил домакинства на цирковото шапито, на мълчуганите, които се преобразиха като циркови артисти. На манежа първи се представиха пъстрите клоуни. На всеки клоун е запазената марка, усмивките и смешките да нямат мярка. На клоуните запомнете винаги усмихнато лицето. И без всякакви преструвки на гостите раздаваме целу. И като всяко цирково представление, и това имаше водещ, който атрактивно обявяваше участниците. В мънички кутийки с пружини, с рокли, пъстър целофан, за вас танцуват барелини, направени на порцелан. Фокусническите умения на малките артисти будеха недоумение в присъстващите. Грандиозното шоу не премина и без демонстрация на уменията на гимнастичките с акробатски заложби. Много настроение, песни и веселие, гостуващият цирк обра овациите на присъстващите, които още повече обикнаха цирковото изкуство. Помните